Днес ще си говорим за разликата между Douyin Makeup, Korean Makeup и Igari Makeup. Ако сте от тези, които за първи път чуват за тези типове грим, Douyin Makeup идва от Китай, Korean Makeup естествено идва от Корея и Igari Makeup идва от Япония. Бих казала, че са доста по-различни от това, което сме свикнали в Европа, но също така и те се различават помежду си. При Douyin грима акцентът е върху очите. Затова при тях може да видите много наситени сенки за очи и също така мигли. Тъй като при тях се търси този драматичен ефект, е много вероятно да видите също така и много блясък и брокат. Самата кожа има по-скоро матов ефект. Може би противоположното на Douyin Makeup е корейският грим. Той е доста по-натурален и бих казала, че е азиатската версия на No Makeup Look. При тях акцента е на устните. Затова в интернет може да намерите супер много туториали за това как се правят тези Gradient Lips, които са толкова популярни в Корея. Останалата част от грима бих казала, че е минималистична. Няма много изкрящи цветове на сенките и също така завършика на кожата е доста натурален или дори отива повече към glowing. И накрая имаме Igari Makeup. Акцентът е върху скулите. При тях може да видите този руж, който е доста близо до очите и също така се прилива към носа. Останалата част от грима е доста минималистична. Устните са натурални, също така очите нямат много грим. При тях, както виждате, самата визия е доста по-кют и младежка. Така че като цяло акцента при трите типа грим е напълно различен и съответно с тях може да се постигне напълно различна визия. Така че ми е интересно от трите типа грим, кой на вас ви харесва най-много.